Ей, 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 drop top, ей, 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 във Версаче облечен, в схеми замесен, седиш си отнесен и оставаш потресен. Как стане така, изкачаш ме тук сам с една, викам ми нямам проблеми сега, обръщайки чашите до сутринта. Във Версаче облечен, в схеми замесен, седиш си отнесен и оставаш потресен. Как стане така, изкачаш ме тук сам с една, викам ми нямам проблеми сега, обръщайки чашите до сутринта. Влизам в играта, картите на масата, парите в лявата ръка, кубинска пура в дясната. Обръщам се и гледам някакъв с дебели сметки и до него някакъв, който ползва стотачки за салфетки. Ей, в схеми бил замесен, абе брат не ставай смешен той, ей, от мацките в АОБГ е по-лесен. Ей, при нас няма такива братле, айде да тръгваме, защото ми е зле. Няма време за автор, купона започна, никога няма да спре. Ей, отдалече го виждам, идва с колата, вътре в устата с бунт, влиза със слънчевите очила, върви по червения килим като Тръмп. Ей, вече няма табели, забранено за под 18. Каза ми тайга, усмихнато времето спря на 4:20. Във Версаче облечен, в схеми замесен, седиш си отнесен и оставаш потресен. Как ще стане така, изкачаш ми тук само с една, викам ми нямам проблеми сега, обръщайки чашите до сутринта. Целя в черно влиза и вика това вашето много е лесно. Седна при нас и почнем да говори какво било модерно. От телефона му в джоба, съвсем неочаквано чухме звън. Вдигна беше жена му, тогава не съм го виждал навън. Ей, от куките бяга, за кучки остава. Ей, ей, въобще не внимава, ей, не се занимава. Ей, каква изненада, да го видя отново предрапал на бара. Ама какво да направя, така или иначе, нищо не помни накрая. Търсиш нова мания, събирате стотинките за партия. Кварталните хлапета вече мафия. Ей, добре дошли в Нарколандия. Ей, във Версаче облечен, в схеми замесен, седиш си отнесен и оставаш потресен. Ей, как ще стане така, изкачи ме тук само с една, викам ми нямам проблеми сега, обръщайки чашите до сутринта. Във Версаче облечен, в схеми замесен, седиш си отнесен и оставаш потресен. Ей, как ще стане така, изкачи ме тук само с една, викам ми нямам проблеми сега, обръщайки чашите до сутринта. Ей, ей, ей.